разиграване от Матиас Файтон. Пазим с наказателното поле на далечната града. 3-2 за ЦСКА. Втори обрат в хода на този двубой. Той е на сметката на гостите, след като Арда осъществи такъв по-рано в хода на срещата. Сега червените са тези, които успяха да нанесат два бързи удара по амбициите на своя съперник. Автор на попадението, пето на брой в тази среща, е Лаус Каршем. Страхотно подаване към норвежеца. Матиас Файтон, дублиран от Сейни Саньянг. Центриране на далечната града. И завършваш удар, при който Лаус Каршем хвана топката по оптималния начин, точно в момента, в който тя докосна тревното покритие. Нещо, което струва ми се, направи удара му още по-силен и не спасяем за Анатолий Господинов. Ами ето защо феновете на ЦСКА толкова често коментират те.